Вие сте с студа в Пловдив. Като виждате, вали сняг. И аз с Джани the Kid. Имаме тук пловците. Но явно... сега гледайте. Не, има тук Пловдив. Може би ако по-бързо ми студено. Денис. Плюс. Ох, чакай, че пръсали. Емили! Не стига. Сега ти Малко ще се поснима с това. Оле. Аз съм Джани the Kid. Джани the Chips. Малко да ви забавля. Студено е! Ръката ми! Малко ми е яко. Много е яко. Малко е студено, ама снегът е хубав. Загледайте нагоре и ще дам на игра. Я рада се пада! Ние сме Джани the Kids и Теди the Kids. Очаквайте ни! Джани the Chips и Теди the Kids. Очаквайте ни в шоуто! В следващата серия в Фуста Лоудън! Очаквайте!